Какво става, хора? Аз съм Mortal Shadow Buggy и днес ще ви покажа нещо мега яко в Майнкрафт. И това е как да си направите постоянно стреляща машина. Ето. Ще ви обясня всъщност как да направите. Трябва ви ето това. Оставате го тук. После слагате го тук. Това е една тънка. Аз не знам как много да се справя. Извинете ме, изминам да погледна. Всъщност е така, но по-различно. Може би ето го тук. Какво сбърк? О, божки, аз съм много тъп. Сбърках това, че вътре няма нищо, което да стрелям. И сега... Магмена смола. Не. Пъхме ето тея тук. Може би, да. Слагаме ето това тук. Уф. И... Колко огън. Сега ще пада и ще взриви цялата гора. Много яко, нали? Сега ще гледаме как те ще паднат. Леле, вижте, изглеждат като звезди, като падат. Или се изкачват. Няма ли да паднат? Добре, да кажем, че са някъде паднали. Може да пъхнете и нещо друго, например, няколко неща. Но за сега само това. Чао, хора! И бай-бай! Абонирайте се, дайте лайк. Искам да напишете в коментарите какво не ви харесва. Дайте лайк, абонирайте се. И гледайте клиповете ми, защото те са мега яки!